Здравейте, приятели! Аз съм Лили. Аз съм Вероничка. Вие сте в нашия канал Джеси, Бейби, Lovely Dog приятелки. Днес решихме да ви направим един клип с няколко категории, как да Да. кажа. Първото ще бъде моите две нови сквишите, оригинални. После ще бъдат нейните 7 или 8, Да. там, 7, Май 7 бяха, да. 7 да, сквишита, такива малкички. И третото ще бъде нейните пепър сквишита. И нека Нека да започваме и започваме. също така искам да ви благодаря много за 1758 абоната, май толкова бяха. И да започваме. Приятели, преди да започнем видеото, исках наистина много да ви се извиня за косата ми, знам, че е ужасно. Те са зъбче и Кафе котка? Капучино? Да. И ето първото сквиши. Ето много готино. Мирише на кафе. Поне така на мен ми мирише на всички от наша кола. Ето го, тук може да прочетете. И доста бавно и се сключва доста добре. Наистина мирише на кафе. И да, ето го. Няма да се бави много, да знаете. Второто сквиши е ето това зъбче, което е много сладко и наистина доста бавно и готино. Не от най-бавните, но пак е бавно. Е доста сладичко. Да, и също мирише доста хубаво. Да. И наистина се скуша доста добре. Да. Мирише доста добре. Да, наистина. Сега мисля, че ще преминаваме към ти ще кажеш. Ще преминаваме сега към нейните сквишита. Да. Така, приятели, ето ги и тях, ето. Ето ги, те са Да, те толкова. са малко, Да, но малкички пак са също. хубави. Ето тук ще ги оставим. Ще ги показвам. Първото е ето тази праска, която и аз имам същата. Да. Та е бавна, но тук по принцип не знам защо колко струваше. 3 лева ли? Да, някъде там 3 май. 3-4. Много ме дразни тази праска, да ви кажа защо. Дефектна. Защото е дефектна. Първо тук има се едно изгорено от цигара. Второ, тук да намеря мястото, има едно такова. Ето такова много твърдо, където ето тук за ключодържател го има отдолу, не знам защо. Не, Да. хубава. Да. И да, те има такава голям размер, но те са в Амазона и да. Следващото сквиши е ето това. Той е сладолет, който аз имам също, само че е розов и е много бавен, защото нейният е по-различен, Тъй като е скъсано и тук има дупка. и е по-бавно. Да, ето тук е. Тази тук. И навътре влиза и да. Да. Не миришат Следващото. много, защото са отмирисани. Следващото сквиши е ето тази панда. Аз имам Пандичка. същата, само че малко по-голяма и не е спанделка. И не е много бавно, но Не е сладка, покажа. Да. следващото, тя пак го има. Да, само че моите са с розово. Да. Аз имам всички тези. Естествено. Аз много не... Ги събирам, преди ги събираха, ма... Тя обича вече пепър вкус. Да, ето тя. Имам също, само че влезе роза. Розово, да. И И само да го покажа, последното. ето доста е бавен и тук има много готина клечка, която се сключва доста добре. Ама не ми показах. Да. Така, ето това. Това ми е любимото от техните сквишита. То е доста мекичко. Да, аз имам такова, само че е бухтичка. Същото, Да. само че с друго лечице. Да. Това мирише на ванилийка, доста приятно. Сега ще ви кажа, това преди миришеше. Това. Да, вече никой не мирише, само ето това още останало мирише на ванилийка. Да, и последното, но не на последно място. Ето тази филийка. И тя също сладка, тя също има, само че розова и с друга Тя физиономия. мирише много хубаво, много на бисквитки, уникална е, много ми хареса. Аз имам само че розовичка и да. И да преминавам към следващата категория. Така, приятели, сега ето ги всичките нейни, ще ги скушна всичките общо. Така, всичките, ето ги сте. И да. Така, приятели, скуштата нейните пепър скуштата са 15 на брой и да. По-малко са с 12 от нейните, но нищо. Да, така ти схващаш едно и аз схващам едно и ще ги Добре. показваме. Така, аз ще покажа най-тъпото,
което въобще не ми се получи. Той ми беше от първите. Ето това. Това уж ще бъде. Малко ще ви стане смешно, като го кажем ето тук. Нали знаете, когато, например, на някоя кученце се, как да кажа, се изходи. Нали знаете, че когато мине време, неговите остатъци, как да ги кажа, стават бели, защото изсъхват. Тя опита това да направи. Ето това и се получи добре, защото все пак е бяло, нали знаете за какво ще говорим, така че по-добре да не ви казваме. И да, следващото с Squishy е от... Да знаете обаче, лайното не е много стара, ама преди доста време, преди горе-долу един месец, аз не знам кога ви почва. Да, така, ето сега ще ви покажа, ето, ние двете ще показваме, ето този хамбургер. От средните, по средата го е направила, не е нито от как да кажа, нито от нито от най-старите, нито от най-новите, ами от по средата. Ето и той е бавен, доста бавен. И ето го много сладичък. Да. Следващото ми Pepper Squishy е ето това. Това е изхождането. Да, това е, как да кажа, изхождането не е изсъхналото. Изхождане лайното. Да, лайното. И после си става нормално. Да, ето много е бавно. Когато се изчака. Ето влиза в въздух. Докато чакаме стане утре, така че по-добре. Да не чакаме. Добре, следващото... Така, следващото Squishy е ето... Добре, показвам. Добре, че показвам. Ето това, което е на нея и на любимото, на мен не ми е. Това беше преди доста по-меко, но сега вече не е, защото е, как да кажем, старя. Но пак доста готино. Ако се е сказала, аз ще го залепя. Да, тя после ще го залепи. И да. То трябваше да бъде като, нали, старинен лист, един такъв завъртян, но как ли? Да, сладичко. Това е следващото, което е зъб. Ето, аз имам същия, само че това е розово. Да. И той преди беше много мек, но сега не е толкова готин. Има преди пак пак е и готин. ама... Преди беше още по-готин. Да. Добре, кой ще показваш ти? Да, ето това. Добре. Така, аз ще си показвам, може да показва. Това е пак това изхождане. Разбрахте ме, изсъхналото изхождане. Но то се получи доста по-добре и се получи доста по-добре и е още по-ново. Се получи по-добре, защото тя го измисли. И тук пише аз съм... Лайно. Ето го и е доста бавно, но трябва доста добре да го скушнеш. Да, следващото Squishy е тази планета. И като каратист. Да, мен така ми прилича. Да, следващото Squishy е ето това мляко, което и се получи доста добре. Как се отделят. И получи се доста оригинални и доста сладка. Да. Това да го махнем, следващите останаха две Squishy-та. Да. Ето, ще покажи това. Не останаха две. Още две. Добре, по-бързо да показваме. Ето тази панда остана, която е уж планета, как да кажа, галактика. Ето. Галактика, да. Това е следващото пингвинче. То не стана много добре, но пак се скришва хубаво. Да, това е пандичка, която е доста сладка и... Тя го направи за нейната сестра, но си го предстои лека. Да. Ето. Да, това е сладоледа, който за първи път го направих, нали смисъл, това е първото Squishy, това не е първото Squishy. Това е едно сърчице, което не обикновено сърчице и няма какво да ви го показваме. И това бяха всички. Да, това бяха всички Squishy-та, сега ще ви ги покажем. Ето. Мия, приятели, това беше от нас. Надявам се клипа да ви е харесала. Ако е така, дайте запис, абонирайте за нашия канал. Чао, приятели, в следващото видео. В следващото видео, чао!